Здравейте и днес от нас, мамини. Раздувки. Аз съм Краси. Аз съм Ади. И днес ще си говорим за много важна и интересна тема за нас, а именно ние двете родихме секцио. Да. За някой това е много драматично. Примерно за мен аз много исках да рода нормално, обаче моята лекарка, нашата лекарка, категорично ми каза, че няма как да стане. Аз се напъвах да е така, но съм и безкрайно благодарна, че не се случи. При мен нямах никакви очаквания. В интерес на истината за раждането, като тип раждане, естествено или нормално, въобще не бях подготвена. Искаше ми се, може би, да бъда нормално, но се оказа, че с първото раждане с Раши в миналия век беше намотан целия с пъпната врат, беше намотан около врата, кръста и още взето едно нормално раждане щеше да е фатално. Дядо Боже си знае работа. Да, което, нали, пък последствие ще коментираме и второто раждане. Ами при мен първото раждане преди да рода, 2 седмици преди раждането, Калян ми пръщи по седалищния нерв. Не можех да ходя, не можех да лежа, не можех да отида от тоалетна, не можех да седна. Те бяха едни брутални болки, левия ми крак го нямаше. Беше ужасно. И в общи линии това беше причината да се примира, че няма да съм нормално раждане. Господ наистина си знае работата в случая. Случват се така, както трябва да се случат нещата. В крайна сметка факт е, нали, като тенденция, ако пък трябва да обърнем внимание, е наистина, че зачести секциото като начин на раждане пред нормалното раждане. Да, защото е по-лесно и си го планират докторите, но... Да, но нали, не е да си на разположение 24/7, а знаеш, че в петък на първи 25 коя година си планиран час там, нали, по нещата са планирани, ние просто в България си ги планираме. Ако можете да родите нормално, действайте. Да, нямате някакви медицински предписания, доктора си е дал, нали, становището, всичко ще е окей. Нека да бъде нормално. Всяко нормално, природата така е устроена, всяко нормално нещо е за предпочитане, като кърменето. И другото, което е, винаги проучвайте лекарите си. Първо, ако искате да родите нормално, на 100% проучете дали лекарят ви може да изражда нормално и дали има желание или има тенденция към секцио, защото примерно нашата лекарка изражда и нормално, и секцио. Няма тенденциозно само секцио или само нормално. Нищо не е на всяка цена. При мен се случи така, че тя просто в 8 месец ми направи някаква проверка, каквото и да значи това. Каза ми, ти имаш заострен таз, не можеш да родиш нормално или ще ти е много трудно, болка не можеш да търпиш. И реално ме напъна да си рода, но аз, нали, първо дете, искам да рода нормално, ти ли ще ми кажеш? А в интерес на истината исках да отида на второ мнение. С мъжа ми отидохме на второ мнение и доктора каза абсурд, нормално раждане, няма как да стане. Аз, понеже първото ми раждане не е, нека да кажем коя ни е докторката, защото ние сега доктор Стратиева. Най-добрата. Нека, нали, ако сте пропуснали да гледате предишните епизоди, в които сме я споменавали, докторката е доктор Стратиева в София. Точно така. И в Пловдив също преглежда. И в Пловдив преглежда. Така че потърсете я като информация, невероятен специалист от нашия опит. Най-добрата по фетална морфология. Да, нали, препоръчваме с 2 ръце. Чисто професионалното мнение в днешно време за един доктор, в единия случай, нали знаете, за един е добър, за друг е лош. За нас, в нашия случай, тя беше нашия спасител. Точно така. Така че като цяло това може да обобщим, а с предишното ми раждане, понеже раждах пред друга докторка в Пловдив, такива неща като проследяване и така нататък, които ми ги казваш, че не сме ги правили, но на последната фетална морфология, която гледахме, просто това установихме. Била си и при друг професионалист. Точно така. Няма нищо, няма лошо. В общи линии, как ми протече раждането? Искаш да ти разкажа набързо? Да. Отивам аз на Коледа, в 12 часа ме приемат в болницата. Нали, изчакахме 25-ти, да, ще обядвам вкъщи. Нахраних се, с 300 зора влезнах в колата поради голямото коремче, големите баджаци, допе и прещипания нерв, където си сурках левия крак. Той го нямаше. Аз бях постоянно на профинит, свещички за обезболяване. Аз не можех да мръдна. Не съм ги чувала. Значи тя ги дава, докторката ми ги е предписала, обожавам ги, ако ми се наложи ги слагам.
И отивам аз на Коледа в една стая, ме вкараха в патологията с много тежки случаи. Значи бях останали единствено тежки случаи в патологията в стаята, където бях. Казвам ви, едва изкарах вечерта. Отделно знаех, че аз ако лежа повече от 30 минути, аз на следващия ден не мога да стана. Толкова ме болеше кръка. И лежа, дремуцам 30 минути, стана, раздвижа се малко 5-10 минути, пак легна и това беше цялата вечер. Беше някакъв ад. Трябва ли да питам как се спала или просто 30 минути? 30 минути. А ти си се подготвила, разбирам те, ти си се подготвила за раждането, когато не знаеш за съня, за липсата на сън за раждането. Да, има логика. За съжаление, болките бяха брутални. Аз наистина, ако... Не, то това е, остава смеха, разбираш ли? Да, и леглото ми беше постоянно твърдо, беше с много мек матрак. Значи болките бяха ужасни и си извиня, следващия ден сутринта отивам да ми правят, подготовка, клизми работи. Мен толкова ме болеше кръка, че аз си викам, добре, сега това като ми го направиш, аз как ще стигна на туалетната, аз може и да не мога. По-голям кошмар не съм имала. Преживяхме го това, слизаме надолу пред родилна зала и тогава осъзнах колко много искам да рода секцио, защото с влизането чувам една родилка да крещи, но тя не пищеше, тя не охкаше, тя не пъшка, тя не ревеше, тя дереше се и казаше, че не може и че не го иска това дете. И аз припаднах. Припаднах, честно ще казвам. Стига, ще ги оплашиш хората с тия мотивиращи приказки, после викаш ражда естествено. Между другото имаше една друга родилка с нас. Минах там, видях инжекциите, втори път припаднах, защото аз като видя игли направо ми прималя. Втори път припаднах. Да, това беше много стресирано за мен. И докторката ни дойде и ми вика, Красимира влиза първа за раждане, викам, що аз? Вика, защото ако не влезнеш, ти няма да влезнеш. Да, си го стискаш още 9 месеца. Звъна на брат ми и нали казаха ми да ми донесе малки шишенца вода, един стек, защото литър и половина съм могла да дигна. Викам, как така не мога да дигна? Нали, послушах ги, поръчах му вода и ми казват, влизаш за раждане. Човек щях да умра. Докторката върви пред мене, анестезиолога ме бута от другата ми страна. И забравих как се казваше анестезиолога. Найден. Същия. Същия, да. Те се работят в екип, да. И от едната страна мисля, че Роси се казваше девойката, където ме буташе, от другата страна анестезиолога и Вили само викаш, айде върви бе, Красимира, върви. И аз викам, не мога, аз вече не искам да раждам. Може ли да не раждам? Не искам. Това да не е концерт по желание. Викам, аз си го държа в мен. Тя вика, как си го държиш тебе? Раждането... Психически, ето вижте, забележете психическия момент. Има го този стрес. Аз това, което ти го казваш, ми звучи много стресиращо. Извинявай, че така забавно го гледам на нещата. Това си е забавно, но тогава беше ужас. При мен, не са се стекли по този начин. Не знам, просто стисках с зъби, знаех, че това нещо трябва да мине, Има си го страха. Сега да кажа, че не съм се чувствала, че, с първото раждане ми беше първото влизане в болница като цяло. На мен ясно. Не съм оставала повече от... аз въобще не съм оставала в болница, не повече. И, притеснението и така нататък. Тия неща ги имаше, но не ме е било страх. Викам, давай да минава. Аз съм на този принцип. Нещо като ти е дошло на главата, да намериш начин да се справиш, за да мине. И това ще мине. И пак казвам, на мен най-стресиращото ми беше кърменето, за което не бях подготвена. Първия път, втория път бях подготвена. И втория път, като отидох да раждам, няма да забравя никога сина ми, който ме прегръща. Той вече е голям син на 13 години, осъзнато момче. Прегръщам, мамо, моля ти се върни. Той не искаше. Всъщност тогава видях този страх. Че няма си дойдеш. Да, но не в мен. Аз просто от всичко, което минах, за да бъде дарина реалност, детето ме видях какъв страх изпитва. Мамо, моля ти се върни се. Това беше... Калоян, като ходи да раждам Андрей, влезе на болница същия ден. Той не може да говори от стрес и от страх. Да, ето го. И виж как са навързани нещата, Усещат децата, децата не усещат. Дай сега ми кажи как се чувстваше физически и емоционално след секцията. Айде, роди, след като го стиска и реши, че трябва да го родиш. Знаеш какво беше много смешно? Те като ме забутаха в родилна зала и доктора застана срещу мен. Аз му викам, доктора, много ме е страх. И той ме погледна и вика, не се притесняй, това ми е първото секцио, много ме е страх, щех да умра. Щех да пукна. Това е анестезиолога, Анестезиолога, да. Той имаше невероятно чувство за хумор. Да, това никакво чувство за хумор не беше тогава, въпреки че той ми е обяснявал, не искам да ми мрънкате, не искам да ми се тръжкате. Това преди, защото има първоначална среща познавателна. И аз викам спокойно, само, Виж колко съм жил. Леле, майко, вика, сега ще ставаме
спиналната упойка и аз щях да колабирам още един път. Чак сега, има два вида секцио, като си говорим. Едното секцио с пълна упойка, едното е с спинална упойка. Спинална, да. Така, защото когато си с пълна упойка, нищо не помниш, нищо не чувстваш. Аз не ми дадох. Аз пък и двата пъти бях с спинална упойка и бях в таковата, като казвам бях в таковата, ти си в съзнание, бият ти се инжекцията се пие в гръбнака, ти си в съзнание, обездвижен си, нали, нека да обясним какво е секцията, обездвижен си, когато ражда с спинална упойка, от кръста надолу, за да можеш да функционираш, нали, да се напъваш, си обездвижен. Ръце, нали, всичко друго ти е... И да повръщаш, аз съм и повръщала. Повръщане? Не съм повърнала. Чакай, ти не си ял, не си пил, как си повърнал? Какво имаше да... Самата упойка. Ужас. И обездвижен си от кръста надолу, което ти си в съзнание и чуваш какво се говори. Да. В първото ми секцио нямам никакъв спомен за какво стана на въпрос. Ти, защото твоите са близки, моите от миналия век не ги помня. Но във второто секцио помня как си говориха за едни пълнени чушки. Викам, хора, може ли за пълнени чушки да си говорите? Аз въобще не обичам чушки. Въобще. Това ти е темата с чушките, е много болезнена. Да, смятай и тя се появява. При нас какво се случва? Аз молех акушерката да дойде да ме държи, защото анестезиолога ми обясняваше, че трябва да се наведа напред, иначе не може да ми сложи инжекцията. Аз не исках да се навежда напред, защото ме беше страх. Така треперех. И като говориш за претреперене цялата, значи на твоето треперение на база стрес. Абсолютно. Няма да забравя, мисля, че и на второто го имах, но на първото раждане, като раждах, нали, ако мога да го определя като предизвикателства, беше неистовото треперене. Дали организма ми имаше някакви съпротиви в тази неистово треперене. Обаче това треперене, самият ти организъм се тресеш. Ма на тебе преди или след като ти го служиха? Имаш ли спомен? Аз ти казвам, аз влезнах в оная, викаше, аз припаднах, след това видях иглите, припаднах. Аз през цялото време си бях шеките. Така. Ти роди припаднала? Почти. Ужас, не. Знаеш ли колко време беше раждането? На 26 и 26 минути. С слагането на упойката, с лягането, с рязането. Не съм го засякала. Той анестезиолога ми го засече, така само ме държеше по рамото, вика, сега си говорим, гледаме в очите, аз викам, много ми е лошо, гледаме в очите, сега си говорим, викам, доктора, ще повръщам и той те ма дава леген, ще не, стоп, не диши, излиза, айде майка си вече, виж колко е часа. Да, и на мен така, айде майка си вече и родих в 11:11. И той вика, виж какви хубави таковата. На 11:11 запечата ми се в очите, защото пък като раждах тук в Пловдивска болница, нали, второто го родих в Софийска, срещу мен беше часовника и гледах 10:07. Иначе го бяха писали 10:11. Не, че за тия тук 3-4 минути имаме проблем, но виждаш, докато този доктор директно, колко е? 11:11. Вика, виж какъв хубав час си решила да родиш. 11:11, единицата беше ангелски числа са, така че за мен си също някакви символи. Колко часа като часове са родени двамата? 11:04 и 10:00. Не. Калян е 10:00. Не. 11:04 Коки, малкият 10:00 като часовник. Так. Той си знае детето, така. При него раждането беше малко по-дълго, между другото. Беше към 40 минути. Не знам времетрайно. И треперене, после като влезнахме в реанимация, исках направо, не знаех къде се намирам. Нямам го спомена, носата, слагата. Виж, много интересно нещо е психиката. Как ги забравя? Аз, примерно, тия неща, като информация, съм ме позабравила, макар че не съм родила в миналия век второто. Да. То само първото е там. Да. С първото треперих много, с второто като че ли по-малко треперих, но през цялото време бях в съзнание общо взето. Те и като шият, сега дали мисля, че май съм те опоява докато те шият. Имаш ли си с опойката, спиналната? Не, въпреки спиналната опойка на самото шиене, мисля, че май те приспиват за 2-3 минути. Не съм ме приспивала. Няма спомен, но ми дойде като сън, така че съм го пропуснала. Тия моменти съм ги пропуснала. Знаеш ли, че доктора ми каза, ражда се Калоян.
И аз така се разревах, че не чувах нищо и те само ми го показаха и ми го взеха, не ми го дадоха веднага, нали, там за да го измият да го правят и ми го връща, докато го носи нататък, аз викам, доктор, той защо не плаче? Викам, как така не плаче, бе? Вика, той вика, ще бутне сградата, не го ли чуваш? И аз тия въпроси, и аз ги задавах тия въпроси. С Андрей пък отиваме да раждам. Същия зор, този път не припадах, пак ме бутаха към операционната, аз пак не исках да раждам, абсурд, викам абсурд, не ми се ражда, при което в крайна сметка отидохме да раждам, бях си избрала датата 26 октомври и се стисках до последно да е тя, не исках никаква друга дата. Защото 26 за мъжа ми е по-лесно, така ги помня. Аз съм 26, Калай на 26 и Андрей той е на 26 и всичко му е 6. На 26, да. 26, само да нацелим месеца. И адреса му на вилата и той е на 26. Значи 26 е вашата дата. Да, дата си го преследва моят мъж безпроблемно. При което влизаме да раждам, сложиха ми този път по-бързичко упойки работи. И всъщност, като казваш нали, самото, нека да кажем как протича самото раждане, като е секцио. Ти пак имаш предродилна зала. Ти отново влизаш и те подготвят наливата с някакви течности. Нали, забравих, проверяват тоновете на детето. Проверяват тоновете на детето. И ти да пиеш вода в никакъв случай. Задължително, нали, като за операция, си гладен, жаден. Нали, това е много важно да се спазват, нали, препоръките, които казват докторите. Гладен, жаден, подготовката за дали ще е естествено или нормално раждане, са клизми, прочистване и други такива неща. Да, но ако дойде, пропускаме някои неща. Да, някои стъпки се пропускат. Влизаш в предродилна зала, в която се слушат тоновете. Наливаха нещо, мисля, че помня. Да, слагат мисля, че глюкози слагат, да не се обезвърниш. Организма, нали, веднага, за да може да има... Той при самата стресова операция правят се изследванията, нали, за да се провери какви са показателите на майката, хемоглобина, нали. Това са задължителни неща, които се правят като процедура за преди самото раждане, преди самото секцио и операция. И пак ти правят проба за упойката. Точно така, пак ти правят тестове, алергия. Алергичната проба за тестовите, които също е много важно да ни се покаже, нали, като още от преди самото раждане се назначава, поне и при нас двете, понеже сме раждали преди и същи доктор, имаш консултация с анестезиолога. Да, който ти прави с 12 проби, мисля, че бяха точно така. Алергия. Като препарати, които са. Като отидеш в болницата, трябва задължително си носиш този документ. Ако го носиш, не е драма, защото там наново ти тестят с опойките, които имат налични, да видят дали ще проявиш алергия към тях. Така че това са много важни неща, които е хубаво да ги отбележим, за да ги акцентираме на момичетата, които ще им се наложи, да знаят, нали, че не е просто влизаш и ти правят една операция, не, напротив, това са си неща, които си подготовка си изисква, нали, докато дойде самото събитие, си има един технологичен път, абсолютно, който си протича. Добре, ти като роди Раши, можеше ли мъжът ти да види детето веднага? В миналия век нямаше още пандемия, никой не знаеше за пандемията. Мисля, че го изнесоха да го види. Да, имаме снимка, имам на Раши снимка, те, нали, са малки избръчканки, такива, нали, миниатюрни. При мен най-интересното е, че аз децата ги раждах едни и същи килограми, 2690. 2690, съответно ли аз горе-долу и за двете бременности съм качвала идентични килограми, около между 16 и 18 са ми килограмите, които съм качила. Но можеше веднага да види детето. Той чакаше в болницата. Ма чакай, ти знаеш, че за самото раждане чакаше не само мъжа ми, цялата рода чакаше. Майка ми, баща ми, брат ми. Слушай, ама беше пандемия. Така, майка ми, баща ми, брат ми, не помня с коя жена е, няма значение. Снаха ми не помня дали е била. Не, те не са такова. Нямам спомен вече. Така, майка ми, баща ми, свекърва ми, свекър ми, цялата рода. Наистина, това ми е много отковата. Беха на самото раждане, горе в заведението, в болницата имаше заведение, чакаше да се роди Раши. Роди се, видяха го, нали, по темата, дали са го видяли веднага. Друг е въпрос, че като родихме второто по време на пандемия, бащата не беше виждал детето, докато ни изпишат. То там няма влизани, няма излизани. Сам като куче и кофичка кисело мляко нямаше кой да ми донесе. И тогава бях накарала едни познати в София, нали, като раждаш в друг град. Хубаво да имаш някой познат. Най-голям проблем нямах с киселото мляко.
нали, че не можех да ям като секция, а с кармата, която ми тръгна, исках да си замразявам коластрата. Пликчета от аптеката да отиде да ми купи на Лансино. Представяш ли? Аз нямаш нищо работещо, защото беше точно коледните празници и никакви аптеки в района не работеха. Ужас. Я ми кажи, някакви лекарства специално използвали си, които са ти помагали? Значи същичките, които са Да, ти спомена. профинита. Значи с Калоян Петю не можа да го види. И стоически издържа, ние 5 дена бяхме в болницата, той не видя детето нито на снимка, нито на клипче. Всички баби, приятели, негови... Що нито на снимка, нито на... Не пожела, за него живия контакт е най-важен, искаше да си го запомни и стоически издържа детето, като се роди 5 дена, не го беше виждал и като го видя, като му го връчиха, разрева се, взе го, стисна го и избяга и не го даде на никой да го пипне. На никой, няма майка, няма баби, дядовци, не, така си това го си държи, беше него... неговия си момент и е така си заврял главата в него и е така го държи и не го даде на никой. Характер трябва да си ти човек. Майка Орлица, баща Орел. Да. Така. С Андрей, примерно, като родих, му позволиха да дойде, само че той не пожела да го гушне, защото по-голямото детенце беше в болница с много лоши болести. Беше с гнойна ангина, с скрита скарлатина и с не знам си какво още. Беше много тежко положението. Помня. И това е чисто, може би, на психологическата основа, която коментирахме, че мама няма да има, че се разделя. Докато при мен, виж, второто раждане по-скоро е... мъжа ми въобще не го видя. 5 дена, съответно пращах снимки. Най-интересно беше свекърва ми, на която като ти пращам снимки, пращам една бутилка минерална, защото те са ми малки децата. И аз, си имам много яд, мен не ми пречи, че са малки, аз съм свикнала с този габарит. Не е нещо притеснително. Ти си 6 метра. Да, все пак с моите завидни 1,63 м, просто трябва да стана и да изправя ръцете, за да придобия. Тук вижте как си изглеждаме еднакво височки. Да, и като застанем една до друга, просто и половин глава виси. Така. И по същата причина, децата малки, пращам една бутилка минерална вода до Дарин, за да види, да придобие някаква представа, за да може, като се приберем, да знае колко е голямо детето. Така, Олемита няма нищо общо с действителност. Тя беше шокирана, като дойде и видя едно вързопче. Взела съм от 0 до 3 месеца за изписване астронавтчетата или космонавтчетата, както се казва. Значи, това дете се изгуби в единия крачол. Просто като влезна и се изгуби единия крачол, ти като каза, че рива, аз в момента, в който родих, аз се радвах много, когато родих Раши, той имаше, и двете ми деца са удрали физиономията на баща си. И когато се роди Раши, той имаше за няколко дена, се казваше с името на баща си Недялко, и само го погледаш и викам, Недялко, и те го бяха записали в документите Недялко. Той наистина беше с физиономията на баща си. Когато се роди Дарин, много плаках. Аз самата просто плаках много, чисто емоционално, защото Дарин е много изстрадан, много изчакан. Взимам го и не вярвам и го държа на снимките плача, които те снима доктора. Отключете си телефона, за да го снимаме. Аз плача дълго време, дори когато дойде мъжа ми на изписването в болницата, аз още ревях. Тоест, толкова сама се чувствах, когато нямаше близките, когато не са до тебе. Много е такъв, чисто психологическия момент е много тежък, когато си сам, раждайки в пандемията, говоря, защото нещата не са в момента такива, нека да ги кажем нещата такива, каквито са си. Беше много тежко, чисто психологически, аз ревях през цялото време на снимките, които са вътре в болницата. Също ревах много. Една нормална снимка не ревяща нямам. Аз също ревах. И дойдоха тогава, когато не изписваха. Нещо исках да ти кажа преди малко, когато забравих, е с второто секцио, когато раждах с Дарин при нашата докторка. Интересното беше, че то няма, може би сигурно можехме да говорим отново за нормално и секцио, но когато първото ти се раждане е секцио, съответно аналогично второто ти раждане отново е секцио. Въпросът, когато ти са минали много години. В случая при мен и годините бяха минали много, но най-интересното беше, че на мен беше много изтънена стената на матката. И при едно нормално раждане или при едно по-голямо бебе, варианта да се спука матката
да се направи руптура на матката, беше по-голямо от 70%, да не кажа 90%. Нещо, което се беше случило, че на самото раждане толкова ми беше тънка матката. Аз се чувах тогава докторката, когато говори, но тя не говори така, че да я разбера аз. А разбираш, че нещо не е окей. И когато Дарин го взех, Дарин има белег по рождение, ето тук от секцията, от скалпа. Толкова тънка матка. Сега, дали е като технологична грешка, дали е чисто когато нещо не е направено в предишното секцио, с годините, не мога да знам, но на мен до към момента, това ще го коментираме във втората част с възстановяването, все още тук предната коремна стена си седи една, има си я. Като на... Назъбено. Да. Така че много ми беше, нали, в последствие, вече тя докторката в последствие го обясни, че всъщност това е проблем. Тънката матка, за да не се получи, тя коруптрира матката, ако се скъса вътре, случаите са спешни, не се знае, нали, в този момент кой трябва да спасяват, майката или бебето. Добре, че не се е случило. Но на Дарин му се живее, пак казвам, на Дарин му се живее, на Дарин му е било писано да бъде част от нашия живот, в нашето семейство, така че това го разбрах по-късно, но това исках преди малко да спомена, нали, като част от нещата, които се случват. Да. Между другото, не знам ти как си раждала двете раждания, но аз изкарах много голям късмет с нашата докторка, защото се оказва, че тя прави операциите по специален начин, за да можеш по-лесно да се възстановиш след раждането, където ще говорим пак. Но в общи линии разрязва, не се режат 7 слоя мускули и кожа, съответно и матката, разрязва се кожата, преместват се мускулите и се разрязва матката, за да може да се изкара детето. Да, и двата пъти, доколкото знам, тя се води метод на Ищрах, нещо си такъв, Щрах ли беше, не знам какъв метод е. И първата ми докторка, при която раждаше по този начин, съм рязана, съм раждала. И втората, нали, мускулите не са ми рязани. Но въпреки всичко, пак казвам, матката ми беше изтъняла изключително много, което, нали, при едно трето раждане, не знам как би се отразила, но само Господ знае. Не сме стигнали до трето. Ние като влезнах да раждам, първо, че Андрей се роди 500 грама по-тежък от Калоян. Заради правилното хранене. Нека да отбележим. Да, правилно хранене, правилен начин на живот, голямо бебе. Роди се почти 4 кила. И докторката като фана и вика: помагайте, не мога да го извада, мале, какво голямо бебе. Знаеш какъв взор видяха? То беше едно клате, не местиха на тази маса, едва го извадих това бебе. Едва го извадиха, ти казвам, огромно дете. В смисъл 4 кила, да почти си. Добре, какви съвети би дала при жени, които биха минали през секцията? Винаги бих избрала секцията и трето, и четвърто, и пето дете да имам. Не бих избрала нормално. Да, чакай, ти имаше до 6. Да, до 6. Ще ги съкратим малко, но със сигурност бих избрала секцията, защото не е вярно, че възстановяването след нормално раждане е по-лесно, отколкото след секцио, защото при нормално раждане отново може да имаш брутални шелове, брутални хемороиди и много трудно възстановяване с пропадане на органи и работи, докато при секциото реално не мога да кажа, че е лесна козметична операция, но ако е по този метод... Щрах ли мисля, че ще го проверим? Не го знам, трябва да го проверим, но знам, че възстановяването протича много бързо. И другото, което не ти казах, когато се ражда Андрей, аз съм ревяла абсолютно през цялото време като теб. Не можех да се радвам на Анди грам. Имах чувство даже, че не го обичам, защото другото ми дете е в болница, без мен, много зле, много кашля, на инхалации, на инжекции, не знам си какво, не мога да го видя. И такова страдане му изстрадах, че направо ми се разказа играта. Той влезна един ден преди да влезна да раждам в болница с Петю бяха и с свекърва ми. Оттам, в момента, в който бяхме ние в болница, той беше в болница, трябваше да ни изпишат горе-долу по едно и също време. Значи аз 8 дена не си бях виждала детето нито за секунда и когато ми позволиха да си взема детето обратно, то все едно не ме обичаше и много ми беше мъчно и нямах търпение да си го гушна, той не искаше да дойде при мен и в момента, в който му казах: хайде мамо да спим, защото те са на тандемно кърмене, бяха двамата с Андрей и Калоян.
10 дена не се бяхме кърмили почти и в момента, в който го взех да цока, се сетих, че съм мама и ме гушкаше и не ме пусна. Това беше много, много тежък период. Истината е, че през цялото това нещо, нали, с което мога да го обобщим като заключение, секцията, самото раждане, самите това са такива процеси протичат в женския организъм, нали? Няма един мъж как да не разбере. Само една жена, която преминава през тези процеси, това са процеси, които те не са само физически, това са и психологически процеси. Тоест, те се случват и на химично ниво, вътре в нас психологически процеси, които изострят изцяло сетивата ти. Ставаш толкова сензитивен. Много ти се променя. Знам как съм се чувствала. Да, как съм се чувствала, когато съм раждала Раши. Има един момент на свързването. Нали, още като го вземеш детето, ти не се чувстваш свързан с него. Ти, нали, през целите 9 месеца си, нали, да очаквал си, говорил си, надявал си, молил си, нали, всичко да е по най-добрия начин, но винаги има един момент, в който, когато се роди бебето, първото или второто, момент на свързването. Тия моменти на свързването са изключително важни, протичат по различно време, за различните жени, различен период се свързват. Много е гадно в България това, че раждаш, показват детето, взимат и ти го взимат. И ти стоиш един ден в реанимация, никой не идва нищо да ти каже. Смисъл, не че никой не идва, но примерно педиатърката, отговаряща за детето, ти ще се появи един-два пъти и това е. И реално нямаш абсолютно никаква информация за това дете, аджеба, какво се случва и как е, защо и така. Да. С това можем да обобщим нашия край. Съветите са ни, ако имате избор, ако може да родите нормално, родете нормално. Секцията не е страшно. Има своите плюсове, така че може да го предпочитете. Питайте за вашия доктор. Какъв съвет бих дала? Доктора ви по какъв начин ражда, нали, как се прави операцията, това не е нещо, което да не може да ви каже. Не се притеснявайте. Възстановяването също се случва по възможно най-добрия начин. Ще след малко ние как се възстановихме. Не забравяйте сега да ни последвате, натиснете камбанката, последите ни в социалните мрежи Facebook и Instagram. Ние също така държа да отбележа, последвайте и клуба на The Mom Club, в социалните мрежи, както и сайтовете на Биберони и AJ, последвайте в социалните мрежи, там може също да навидите с персоналните ни неща. Благодаря ви, че бяхте наши зрители. Благодаря. Много се радваме, че ни следвате със всеки... Задавайте ни въпроси, ни пишете, задължително ни пишете. Благодаря ти, Гери, че писа на един наш коментар за храненето. Да. Продължавайте, пишете ни и ние също ще отговаряме за това. Чао, приятен ден! Да, аз искам да ви благодаря преди да ви кажа чао, че абсолютно всеки един ден имаме гледания нови, имаме нови последователи, малко нещата се случват. И ето само да покажем, и много важно нещо, ние се издигнахме от земята, стигнахме на дивана. Скоро не очаквайте на други места. Благодаря ви, чао! Чао, чао и до нови срещи с мамини раздувки!